голям влог. Толкова голям трябва да ти е влога. Хора. Не виждате как измъчвам Симона. Тия плитки по-дълги от връзките на някои хора. Много гадже ще си намеря. Теб ще. Горе ще ми водят някъде и не знам къде. Кой бе? Идиотка е. Тук ще ме е доста и ще... Не. Те хубавите хора се крадат, нали знаеш? Аз не съм с Виктор в Египет. С Виктор на друго място. Спалня. Най-накрая! Так близко! Да видим. Отива си. Голяма промяна направите тук за 5 минути. Hi guys! Така ли? Ваши бурбулейци. Вие искате ли микрофона си? Да видя и аз как изглеждам само. Тази дама познавате ли я? Как така? Моя любима тиктокър. Ма ние познаваме ли се изобщо? Обожавам колко сте ефтини, само аз имам микрофон. Аз ми кажа малко да кажа. Значи цял ден ми, ако не оживеят в Египет, ще... Свото, вижте колко е златно, покажи отпред как блестиш. Кукла. Леонардо да Винчи, Джиджана, тук работата е Клеопатра, довели сме я, разбудили сме я от саркофага, так му излезна. Видите каква е, що е, мамила. Това ще го изрепетира още малко. Хора, само да кажа, че днес от колко часа съм тук? От един, сега колко е? Колко е? 9:30. Сега е 9:30. Искам да се абонирате за канала на тази готина мадама. И не забравяйте, тихо. не го направите. Тръгнете към банката. Абе, защо му прекъщи социални мрежи? Тихо. Ами, добре дошли в Египет. Какво да кажа? Не снимам теб. Себе си се снимам. YouTube. Хора, тук най-ценното нещо е да си купиш виза и постоянно те проверяват. И отиваме към хотела. Айде. Але, пълна лудница е, хора. С английски, след това немски. Аз говоря немски. Sprechen Sie Deutsch? Да, sprechen. И ето го първия хотел, в който за жалост ще бъдем само една вечер. Но, нека да ви разведа. Уха, банята е доста голяма. Добре, отиваме само на една бърза вечеря. Иха, тук си има и я гледайте какво става. Тя продължава стаята. И след това отиваме към мола. Като интересното е, че той е денонощен. Да вечеряме, след това на мола. Само да покажа, за първи път виждам червено хлебче. Сега ще пробвам червен хляб. Сега мъничко. Сладък ли каза, че е? Топна ли в някоя степче, бе? Има си вкусна хляб. Да не си мислите, че има само червен хляб. Погледнете. Има и зелен хляб. Храната беше 10 от 10 и се надявам другите 7 дни, 6 да не е такава, защото се върна с 5 кила отгоре. Thank you. Ние купуваме вече, я гледайте. Здравей! Браво! Буквално се чеше, наистина. Кога пак ще си пия кафето? На пирамидите. Знам. Обаче е много хубаво. Той пие да може да има бука. Апдейт, рече се преоблякох, защото умрях от жега. Тук е топло, прашно е, има доста пепеляк. В момента сме в един музей, гледайте. Да.
Имаме ли връзка с те сега? Имало е легло, защото те са вярвали в живота след смъртта. Тук имаме колега. Така, дами и господа, египтяните още от най-възможно дълбока древност са се научили да използват папируса като средство за производство на хартия, в която са писали своите документи. Събахме какво решили сега да премахвам. Хамсолинген. Премахваме ето по този начин кората. Корите черпика, солец, който така си слагате отгоре така и така надолу, докато се получи цял лист хартия. След това се подплътва с другият папир. Ето така се получава такава решетка и украсява вашия дом. Вижте го, плътна, хубава хартия. Малко късмет да вземе тук, така да се вика. Bene. Така, ето вижте тук сега, вижте какво пише тук така. Симона, нали така? Пише ли Симона? Да. А сега какво правим? Леви, десни. Симона. Няма Симона. Фокуси. Имаше Симона. В Египет сме и реших да пробвам този тренд, в който оставяш долари като бакшиш и пишеш на едно листче да направят нещо специално. Вече съм го написала предварително. Цял ден бяхме на плаж. Сега е време малко да потренираме с бански, но с клинче. Ето ме. Приключих току-що тренировката и сега си почивам малко. Ще качвам снимки. Вие вече навярно ще сте ги видели. Храната е много вкусна. Ще се качвам да се оправям за вечеря. Хайде за влога! Леко,
Ето го, втори ден. Този път оставихме $1. Ние това е втората лодка. Щом съм с шева, за успокоен. С на вратата, те за да ви привлекат вниманието на всякъде викат $1, $1. Шакира! Като ваза, ако е някъде спукано и не може да се използва като ваза, правите му декоративна връзка тук така и се прави така. Вие чули сте за ефекта на Павлов? Изпил Славички, да. Аз съм куршум, ама с... Са гробници. Добро утро, хора! Вече се наспахме и отиваме на плаж. Ето ми го аутфита и за плажа. Днес ще се пека цял ден и съм си обещала да си довърша книгата. Айде! Само да кажа, че вчера искаха да ме купят за 20 камили и аз викам 20 камили са много малко. Кажа, изобщо идея си нямам една камила на колко се равнява, но викам малко. И познайте, след 7 дни мисля, че с тези плитки не съм ги къпала, въпреки че Любо ми каза, че мога да ги къпя. Та след 7 дни, наистина добра служба, цяла екскурзия изкарах с тях, е време да ги свалим. Ами, нашето приключение в Египет, камерата приключи и утре летим към България. Честно да ви кажа, изобщо не ми се тръгва от тук, но ще ви разказвам подробно в следващи видеа. Чао! Обещавам си да се върна поне още веднъж в живота си. Дай Боже да имам тази възможност. Което мога да кажа е, че Египет е страна, която трябва да се посети, защото наистина е магична. Пирамидите са нещо извънземно, както казва моята майка. Египтяните са много положителни хора, много усмихнати. Разбира се, имайте си едно на ум, както навсякъде. Не бъдете с предразсъдъци, това мога да кажа. Подгответе си бакшишчета, които да раздавате постоянно. Ето, вижте, в този случай аз съм оставила $1 и им написах благодаря за всичко, тъй като всеки ден те ни посрещаха дали с крокодилче, с нещо направено от хавли, създаваха настроение и сме им оставили 2 сладоледа в хладилника. Тук е много горещо. Наистина ще бъдете потни, може би 24 часа в денонощието. Си заслужава. Бъдете с летни дрехи, разбира се, и не знам, с отворени сърца. Наистина пожелавам на всеки един от вас, който има тази възможност, да дойде тук
и на който няма тази възможност, му пожелавам да има в най-скоро време. Чао! Каквото било, било. До следващата дестинация. Чао, хора!